Познато ли е онова усещане, че ако просто успеем да подредим всяко едно нещо в живота си, най-накрая ще намерим покой? Днес ще надникнем точно в този мощен стремежа да контролираме всичко и ще видим какво всъщност се крие зад него. И тук стигаме до въпроса за $1 милион, нали? Всички преследваме това усещане за ред. С вярата, че то ще ни донесе мир. Но на каква цена? Наистина ли този постоянен опит да управляваме всеки мъничък детайл ни успокоява или всъщност бавно и сигурно ни изтощава? И ето я и сърцевината на проблема, уловена в тази толкова проста, но и толкова дълбока истина. Когато стискате, губите. Представете си, че държите шепа пясък. Колкото по-силно го стискате, толкова по-бързо се изплъзва между пръстите. Изглежда, че същото важи и за живота. Неко се потопим в този парадокс. Добре, време е да разглобим тази машина, наречена контрол. Какво е тя всъщност? Защото, за да променим нещо, първо трябва да разберем как точно работи то отвътре. Ето го и ключът към всичко. Това, което често възприемаме като сила, като сигурност, всъщност може да се окаже просто един много добре прикрит страх. Страх от неизвестното, страх от провал, страх, че нещата няма да се случат така, както сме ги наредили в главата си. И дисциплината се превръща в нашата броня. Точно така. Когато настояваме на всяка цена да следваме нашия собствен точен план, ние на практика казваме на живота: аз не ти вярвам. Не вярвам, че ще се погрижиш за мен. Това е все едно да се опитваш да построиш язовирна стена на бурна река, вместо просто да се научиш да управляваш лодката си в нея. Само си представите колко енергия се хаби в тази постоянна съпротива. А тук разликата е представена кристално ясно. От едната страна имаме стиснатия юмрук на контрола, движен от страх, използваш принуда и изискваш постоянно усилие. От другата страна имаме отворените ръце на позволяването. Там има доверие, покана и усещане за поток. Разликата не е само в резултата, нали? Тя е в цялото преживяване по пътя. Добре, вече очертахме проблема. Но какъв е изходът? Как изобщо изглежда алтернативата на тази изтощителна битка? Философията, която разглеждаме, го нарича изкуството да позволиш. Колко красива и силна метафора, нали? Просто е невъзможно да накараш едно цвете да разцъфне, като дърпаш на сила улистенцата му. Можеш само да създадеш правилните условия, да му дадеш почва, вода, слънце и да го поканиш да расте. Изглежда същото важи и за хубавите неща в живота. Това може би е една от най-трудните за възприемане идеи в нашия толкова забързан свят. Идеята, че най-доброто действие понякога е никакво действие. Но тук не става дума за пасивност. Става дума за съзнателно отдръпване, за да се даде пространство на нещата да озреят сами. Точно както градинарят чака търпеливо семето да покълне. Ето това напълно преобръща представите ни. Обикновено гледаме на хаоса като на враг, като на провал на нашият план. Ами ако то е просто прелюдия? Ако е просто разбъркването на картите преди да ни бъде раздадена следващата, по-добра ръка? Може би безпорядъкът е просто суровия материал, от който се ражда един съвсем нов ред. Добре, всичко това звучи прекрасно на теория, но как да го приложим в реалността? Как тази философия се превръща в практика? Сега ще разгледаме няколко съвсем конкретни инструмента, които могат да помогнат точно за това. Ето едно съвсем просто упражнение, което може да се пробва още днес. Просто се избира нещо малко. Някой разговор, който предстои, или задача в работата. И просто се оставя, без опити да се насочва, само наблюдение. Целта е да се усети как напрежението от отговорността започва леко да се стопява. А ето и една проста фраза, която може да служи като ежедневен компас. Повтарянето й дори на ум е нежен начин да се препрограмира вътрешния диалог от «аз трябва да направя всичко» към «аз позволявам на живота да ме води». А това е една прекрасна визуализация за края на деня. Вместо да превъртаме всички притеснения, можем да си представим един свят, в който нещата просто се случват правилно, без нашата постоянна намеса. И да заспим с усещането за лекота, вместо с тежестта на контрола върху раменете. И така, докъде ни води всичко това? Каква е крайната трансформация, когато се осъществи това преместване от контрол към позволяване? Ето я и голямата награда. Когато се откажем от принудата, ние всъщност освобождаваме огромно количество енергия. Действията ни вече не са плод на усилие и страх, а на вдъхновение и интуиция. Превръщаме се от кукловоди в истински партньори на живота.
И за финал, нека се спрем за момент. Ще разгледаме няколко въпроса за размисъл, които идват директно от изходния текст, за да задълбочим това, което обсъдихме. Просто си го представете. Само за 24 часа. Какво е най-лошото, което може да се случи? Какво е най-доброто? Понякога дори само този мисловен експеримент може да бъде невероятно освобождаващ. И последния въпрос, той ни връща обратно към тялото. Защото контролът е и физическо усещане, стегнати рамене, стисната челюст. Какво би било усещането на негово място? Може би лекота? Може би топлина? Това е въпрос, чието отговор не се мисли, а се усеща.